Поморие не беше това, което очаквах. Неофициално, моя кръг стъпи в Поморие. Айде! Там е Стария град, там е центъра, там също яхта гарата. Ходим да ям. Първо впечатлен от Поморие, не виждам къде да ям. Аз съм изключително гладен, искам да пробвам дюнер или нещо като цяло да ям. Трябваше да си ям слънчака, ама Вени ми каза, не, ще отидем там и ще ядем там. Сега съм гладен. Няма да умреш. Никой до сега не умира от глад. Никой до сега не умира от глад. Не съм чувал. Трябваше да спрем на едно бистро да ядем, но видяхме цените там и набързо отказахме. Продължаваме с търсенето на хубаво ядене в Поморие. Бих ви питал да ми препоръчате нещо, ама сигурно няма да дойде тази година пак. Така че, препоръчите за хора, които ще дойдат в Поморие и се интересуват къде да ядат. До сега не бях виждал малки деца предприемачи продават мидички и гривни, да. Малки деца предприемачи. Аз на техната възраст карах нашите да си купим, да ми купат Yu-Gi-Oh карти за да цъка. Решихме да седем на тази храна, да не съжалим. Надявам се наистина да не съжалим. Мен ми се даде бобец. Я да видим какво има. Не е толкова скъпо. За море. Това заведение избрахме окончателно. Ще ядем... Мени, какво ще ядеш? Ще яде боб. Ще ядем сирене по шопс. Много морско. Дойде моята пърлинка. Поне мислим, че е пърлинка. А това си е пърлинка. Ама... Ще заблуждавайте. Ние не знаеш. Смисъл. И по двете ръка е трудно да се пресни, защото си 2 метра мъж. В принципе, да, аз съм 2 метра, съм много висок. И залъгващо е. На Вени бобчето дойде, тя ще си го хапне. Бобецът изглежда много добре. Напитката. Аз още съм направил, тя си изяде нейното. Опа, виде ми се палец. Дойде и нейното хлебче. Нейното е чесново само. Ще се само чесново, бе. Такова не се ядеше. Няма точно определена причина. Хората, които ме познават, знаят, че аз горе-долу, където и да ходя си купувам едно и също. И няма нищо лошо в това. Аз много обичам това, което ям. Нали, Вени? Изглежда много добре. Айде да го пробваме. Това е така малко сиренце и домат. Текат ми лигите в момента. Много добре. Харесвам, искам да пробвам от боба. И боба е много добре. Добре. Продължаваме с яденето. Наядохме се, с колкото храна имахме. Май след малко ще ям пак, почти съм сигурен. Сега отиваме до едно заведение. Там ще видим един наш приятел. Време е за днешната доза щастие. Red Bullче. Парам. Фус, я. Опа. Фус. Много е готино тук. Свежо е. Тетка, това е за новия ми влог. Пихме по една лимонадка къса, по едно коктейлче, Вени пи някакво коктейлче и се раздрънка малко в главата. 5 вида алкохол. И сега отиваме към пирката, си фащаме автобуса към Слънчев бряг и айде лека нощ. Айде. Иначе Поморие като град нищо не видях, нямаше... Забелязах, че няма такива дюнери, бургери, места. Има. Не видях. Чито се видях. Факта, че се разходихме по центъра и не видях нито един бургер дюнер се продава некъде, означава, че няма много. Типичните бургер, дюнер, фалафел, меню. Да. Аладин, Хабиби, което ме навежда мисълта, че тук са нещастни в думата, че не са щастливи. В смисъл, че не са щастливи, не, защото са нещастници в лошия смисъл на думата. Имаше механик главно. Поморие ми дава лек вайб на Червен бряг. На център имаше едно магазинче, супермаркет, като това тук. Ние щехме да ядем тук. Ама... щехме цените и не ядохме там. Защото беше скъпичко. За един боб беше 8,50. В крайна сметка за едно гивече дал 14 лева. Кой е глупаве? Да, и не се наядох. Ама спихме после. Ударих Red Bullчето. Едно коктейлче Синя лагуна и една лимонадка и сега се надух и ми е тежко. Както се пее в една песен, тежко ми е на душата, брат. Тежко ми е на душата, Радко. Между другото, кога да казвам за моите бизнес идеи, ще ги издам. Някой Радко ще се сети да си кръщи така неговите фирми. Ще споделя само една. Ако аз, Радко,
си направя фирма, като Speedy или Конт или Български пощи, така за апаратко. До тук ще го остава. Може и по-нататък ще пусне още Ако някой. имат идея, може да ви споделят. Те, каквото се сетят, аз вече съм го измислил. Ей! Значи, моите впечатления от Поморие, сладко грече е приятно, но няма какво толкова да се прави. Поне за времето, което бях тук. Но препоръчвам да се види, защото все пак си е по Черноморието. Наблизко ти е Несебър, Бургас, Слънчев бряг. За посещаване е готино. Ама тъпото е наистина това, което казах, и че няма къде да ядеш. Ако ти се яде нещо набързо, дюнерче, примерно. Но не беше това, което очаквах. Между другото, тук не усетих комари да има, но през цялото време имаш някакви мушички гадни, които хапат също, ама не остават нещо да те се реби. А във водата днеска на Слънчев бряг имаше някакви гасеници, които те хапат. И стоехме във водата 10, нямаше и 10 минути и излезнахме, защото то ти е некомфортно да седиш във водата, защото се огледаш постоянно да не те хапе някой. То не боли, ама е гадно, някакво усещаш как те яде. Но като човека ми изпратих там жената да вземе малини да ядем. Ето, това е тя, с нея не мога. Ето е малинката. Сега влиза в магазина, вземе малини. Полицията е червена, моля. Всеки ден научаваме нови неща. Ето я идва, сега ще й помахаме. Ама тя дали ще види. Няма да види. Видя ми. Тя маха. Взе ли бе, Веничка? 25 лева беше кило. 25 лева килото. Колко пари даде на тази чашка? 2,60. Стабилно. Дай да си боцам. Тест. Добре. Друга ми си Вени от Поморие. Беше хубаво място. Между другото имаше закъснение на автобус. 5 минути. 5 минути. Да, но разстоянието не беше... Правилно пишеше 9 часа, беше 9:15. Трябваше да дойде, дойде 9:20. Стигаме си Слънчев бряг. Айде.